За първите два месеца на 2018 година печалбата на банковата ни система е 189 милиона лева. Този ръст се дължи на увеличение в кредитите и авансите, портфейлите с ценни книжа, депозитите и балансовия капитал, съобщават от Централната банка. В размера и структурата на ликвидните активи няма съществена промяна и в края на февруари ликвидната позиция на банковия сектор остава висока. През месец февруари общата сума на активите нараства до 97 милиарда и 300 милиона лева. Увеличение има и при балансовите суми на кредитите и авансите с 1,8%, както и на портфейлите с дългови капиталови инструменти с 0,5%. Делът на петте най-големи институции в активите на системата в края на февруари нараства до 59,1%. Брутният кредитен портфейл на банковата система без кредитите и авансите за секторите, централни банки и кредитни институции през февруари също нараства до 56 милиарда и 500 милиона лева. Увеличение се наблюдава и при кредитите за нефинансови предприятия и за домакинствата. През втория месец на годината са се увеличили и депозитите на домакинства, както и на много финансови и нефинансови предприятия. От Българската народна банка обаче наблюдават понижение на броя на депозитите, направени от кредитни институции. Те са с 2,1% по-малко за месец февруари 2018 спрямо същия месец на предходната година.